Бързото строителство се дължи основно на дружелюбното население. Един за друг бехме всичките като брати. Мислехме друго яче, построихме къщи. Всичко е последствие на труд и то на упорит труд. Всеки знае как се изкарва хляба тук. Много трудно. И затова сме принудени възрастни хора да работим до последно, докато можем да ходим. Еми, такъв е живота в нашия край. Откъснат край. Труден живот. Ами, сама. Кога ви чакаме дете да дойде работи? Сама. Едното ми е в София. Големия ми почина. Ще разруша моето семейство. Живя 13 година беше хубаво. И къщите останаха празни. Не искам да вера никъде. Ни в чужбина, ни на море. Но искам да не бъда сама.